Така, здравейте! Днеска е събота и съм навън с Арчи. До цяло нямах идея да снимам това видео, просто... имах идея да снимам някакво видео, не това видео обаче. Исках да снимам нещо, защото ми се снима и защото искам да обработвам. Просто ми харесва естетиката на декември тази година. И ми харесва и си представям как може да изглежда във видео. Цяло не съм пускал доста време, главно може, защото нямах време или мотивация да снимам някакви неща, а и защото клавиатурата на лаптопа ми се прецака и няколко бутона не работят, които също ми трябват. Главно бутона за изтриване не работи. И скоро ще се оправям, най-вероятно чак другата година. Но не че е невъзможно да обработя видеята, мога, но ще е малко по-трудно и бавно. Но ако имам желание, има начин. Така ли, да, излязах навънка, сега един и нещо. Направих си кафе с мед. Не знам, отскоро почна да се правя кафе с мед, не знам защо. Като цяло няма голяма разлика, аз по принцип мразя... Не харесвам вкуса на мед. Обаче не се усеща, просто предава една сладост малко като захар. Обаче тук мисля, че сложих прекалено много мед. Защото сложих 2 кафета. 2 шота от еспресо. И малко би повече на мед. Не обръщам внимание на косата ми, аз ми е проекирал, защото е малко... нищо. Аз като цяло я бях отрязал. Значи много тъпа история. Вечерта ми стана скучно, реших да се намокрах косата и тя ми беше някакво много дълга и до тук така. И я направих сякаш на купичка така напреде. И по-исках да я отрязвам, да я режа, защото преди съм го правил, изглеждаше много добре и резултатът беше много хубав. Обаче дръпнах този кичур, тук напред беше най-дълъг. И го дръпнах и някак си дигнах главата нагоре, не знам защо. И така го отрязах. И си мислех, че май ще е по-дълго, обаче стана някъде до тук. И не исках да съм на цяла черта и така и просто реших така малко по малко да ги сливам тук, така да се, като арка да стане. Успях да го направя тази арка, обаче всичко се скъса и някакво седи и така. Някакво много зле се слизато и от един месец седя само така нагоре, обаче косата ми е мръсна и трябва да се изкъпя и да оправя. Така че днеска изобщо не е ден за коса. Като цяло днескашния план за деня е, че с малко ще се пребера с Арчи. Ще се изкъпя и ще трябва да отида до мола да взема подарък за едно момиче от класа, на което се разменяме с група от класа, ще разменяме подаръци и трябва да подарям на едно момиче. Трябва да скупя слушалки и ще купя подаръци за мама за рождения ден. И след това двамата ми най-добри приятели живеят в мола и тримата ще гледаме един филм. Филма се казва 1 грам живот. Казва, че е много тежък, много поучителен и зато ще го гледаме. Това е при мен ежедневието и тия няколко дни. И да, за сега е това.
Не знам защо не говоря в тия кадри, защо просто показвам. Аз слагам музичка. Нека ви покажа коледната ни украса. И сега е 4, сега е 2:20 и аз трябваше да вляза да се къпя в 2. Трябваше да тръгна в 2:30, но това няма да стане. Затова така ми се скъсява времето за подаръци. Не, че не мога да взема подаръци, мога да взема някакви подаръци преди да отида на киното и след да отида на киното, защото мога да не затваря в 7. Но задължително трябва да взема подаръка на момичето. Слушалките. В цяло трябва да взема задължително трета подаръка, защото днеска е 20, в смисъл. След 5 дни е Коледа. Ще вляза да се къпя и ще облека и ще тръгна. Да. Оправих се, излязах вече, отивам към спирката да си хвана автобусите, отивам към мола. То сега някъде 3:20, 3:10, аз трябваше да изляза в 2:30, но доста забавих с разходка с Арчи, с къпането и такива неща, след това пък слушах музика и се оправих някакви много големи. Но доста се забавих. Да, всъщност това е. Да, отивам към спирката. Ще ви снимам в мола. Така, здравейте. Като цяло, да, извинете, че не снимах в мола, забравих тотално, изпуснахме си, в смисъл не си изпуснахме филма, нямаше места и ходихме наляво надясно да убием времето в някой други магазин, да вземем някакви неща и си харесах едно яке. Ето го. Не си го взех, защото нямах достатъчно пари, иначе ще го взема може след няколко дни. И да, извинете, че не снимах и да, продължавам. Даже ме е срам да го снимам за нещо. Да, нали казах, че трябваше да отида на спирката, така. Са вече 3 тогава, сега е почти 10. Така де, да, отидахме в прожекцията от 4:20, нямаше места и следващата прожекция беше от 7:20 и решихме да се приберем и след да отидем, но съзнахме, че трябва да вършим някаква работа. Аз казах, че купувам подарък на момичето от класа, купих подаръци на мама, взехме ни уникални обици, ще ви ги покажа по-наслед, ще пусна снимка. Ходихме до някой магазин да гледаме някакви дрехи, харесах си едно яки, купих си слушалки! Защото моят слушалки ги изгубих преди около 2 седмици, може би в киното, някъде навънка и никъде не можах да ги намеря, а аз без слушалки умирам. Здравейте, пак съм аз. Тук около 3 минути обяснявах за филма, колко е бил як, как трябва да го гледате. Бърбъра сточудъра, много кринч записка цяло, изтрих го. И просто ще ви кажа, че филмът наистина беше уникален, много въздействащ. Много хубав български филм, ако имате възможност, го гледайте. И да, това обяснявам и като цяло много хубав филм, давам му 10 от 10, много хубав. Така, много дълъг сегмент от цялото видео. Уау, отиваме в тъмната стая. Така, уникален кадър.
Така де. Окей. Вау. Купили са ми сок. Цял обожавам. Ей, значи след такъв ден, толкова съм жаден и отивам да взема водичка, ма да видя, виждам сок. Така, нека малко по-успокоим топката. Какви топки тук бега ли не? Така. Кафето ми, което точно съм си изпил. Наполовината е. Не е най-хубавото кафе, което съм правил. Чакай да се налея сокче. Наливай! Дай ми да пия. Айде, ей, това да се вижда само цяла вечер. На здраве на всички, които гледат. Айде! Маля. Съседите ми най-вероятно си мислят, че се пият, трябва домашни капони. Не. That's my shit. Окей, наистина сега малко се успокоя, пускаме дълбокия глас. И нека ви пожелая една хубава вечер, когато гледате това. Или ден или вечер. И весели празници, весела нова година, да но се получат най-хубавите подаръци, да не надебелеете много, пък надебелеете много слабите след това, колкото искате. Не е нужда да сме супер скини, нужда да ние се чувстваме окей. Така, кей, какво сега с кей? Приключвам с кринж говоренето, stay calm. Пожелавам една хубава нова година, една весела Коледа, едно хубаво посрещане на новогодишните празници, получете хубава енергия, подаръци и най-важно да бъдете живи, здрави и да давате и получавате добра енергия. Точно така. Let's drink for that. I love this. И да, ще се видим, когато се видим. Ще се опитам да пускам нови видеа и Ема Чембърлън нека пусне видео, защото вече гърмя без нея. Така, I love you, I love me, love yourself. I love yourself. И довиждане.